Налице е пълен разпад на държавността, българските граждани живеят в условия на несигурност, натрупаха се много кризи, икономическа, политическа, социална, демографска, но за всичко това има решение. Това е с нашата програма за ускорено развитие на България. В 100 точки БСП Обединена левица с номер 28 на 27 на изборите ще бъдем и ще представим нашата програма на всички български граждани да знаят, че имаме програма и за енергетика, и за социалните неравенства, и за всичко за обществото. Купуването и продаването на гласове е престъпление.